Той е искал маса на това. Много добре. Ти виж каква акустика ми. Това е тук е ти, да? Материала за кавал е дрямо винаги български. Тя правда, хубаво ли? Това е много голяма наука, трябва да бъдеш. Да. Миналата година пратих много човек в Финландия, да учих на кавал с направител. Един кавал, той майстор го прави, той се притеснява да камера. Майстора такава и мога камера да бърза. Въпросът ти го направи да свири. Той си има 10 години, прочко. Това е рек кавал. Затвориш късичките дупки за рек. Това е двета дупка на кавал. И тежи. Фаниш тежи. Да, да. Той, с тази година отрязаха от дърво, дрябва не да знам, че на, си. На това, на тия кавали тук е украсените, така и вика калайлия. Не, че има значение за музиката, просто като тия орнаменти. Да, да. То са много тайни вътре това. Майстор ми пари. Песента е Пайдушко хорце. И Пайдушко му викали, що да турците не разберат, че е Айдушко. Хайдушко, да, викали, да, дай Пайдушката там и те се чуят кой това е такова. Иначе ако ги разберат, че поздравяват те хайдути, така че са фанели, така играят, нали? Да. Изморени, цял ден тича из гръд, е само това мое да играят, те са такова ли краката. И така само играли Пайдушкото. А то много сложно, то е единственото хоре, да се играе наобратно. Другите се върват на те. И Айдушко. Те е родопски език такъв засекретен, да, да не го разбират.